Здравейте и добре дошли в днешното видео. За тези от вас, които попадат за първи път в канала ми, аз се казвам Габриела и съм майка на 2 деца. Тук може да срещнете седмични влогове, подобни на това видеа, така че ако ви се струва интересно, може да се абонирате за канала ми. Днешното видео е с тема погача на бебе или 40-тия ден от раждането на новородено бебче. Сега ще ви разкажа малко за самият обичай, след което ще може да видите и как премина погачата на моето второ дете, Борис. Вярва се, че до 40-тия ден родилката е нечиста. До този ден е редно никой да не посещава майката и бебето, тъй като на тях им е нужно да укрепнат и да бъдат предпазени от всякакви болести. На този ден се ходи на църква, като това трябва да се случи рано сутринта или просто да е преди гостите да са дошли. В дома на родилката се канят само нейни близки приятелки, подчертавам, само жени присъстват на този ритуал, като те се явяват орисници на новото бебче. Родилката с бебенцето отива на църква рано сутринта със своята свекърва, приятелка, майка или бащата. На този ден се ходи на църква, за да може по път да прочете очистена молитва на майката и на бебето. Аз лично занесох питка в църквата, за която питка по-път ми обясни, че църквата не го изисква и че това си е българска традиция, така че това не е задължително. Всяко от момичетата, които присъстват, носят по нещо сладичко и също така носят подаръче за малкото детенце. В дадения ден на трапезата трябва да има само сладки неща и леко алкохолни напитки, които се пият за здраве на детенцето. Също така много е важно, че обредният хляб трябва да бъде също сладък. Как протича самият ритуал? Жената с бебенцето си застават пред трапезата или където са отредили, че ще се случи самият ритуал, с едно платно, хванато от двете страни, 2 момичета, които е важно да са неомъжени и са живи родители, хващат платното и над главите на бебето и майката се разчупва обредният хляб, като разчупването става от свекървата или майката на родилката. Първото парче, което се отчупи, е за Богородица, второто парче е за бебето, а третото за майката. След като бъде разчупена питката, се поставят 2 първи парчета в платното и се нарича детенцето, след което се поставят парички. Така се изреждат всички жени. След това платното се завръзва, като възелът, на който се връзва, не трябва да е нито много стегнат, за да не бъде стиснато детенцето, нито пък много хлабав, за да не бъде пък с широки пръсти. Вързан така платното се поставя в най-високата част на къщата и не се сваля до минимум 40 дни. След като минат 40 дни, се отваря тази кърпа или платно, натрушава се обредния хляб и се разпръсква и дава на птици и животни. Така се счита, че всички добри пожелания ще се разпръснат по света и ще се сбъднат на малкото детенце. На тръгване от дома, всяка от жените трябва да откъсне по едно конче от своята дреха и да остави в кревачето на детенцето. Счита се, че така сънят му няма да бъде откранат и то ще си спи спокойно. Сега искам да ви дам просто леки съвети и насоки при самата организация на погачата, като аз винаги се записвам какво имам да върша, какво съм поръчала, какво съм направила и така ми е по-лесно.
Като сега започнах от мястото, на което се проведе нашият ритуал. След това си записах всички гости, които ще присъстват, като за мен беше важно те да потвърдят своето присъствие, за да мога след това да си направя сметка колко храна да поръчам като количество и колко питиета. Относно какво питие да избера да поръчам за нашия ритуал, аз се допитах директно към тях, попитах ги дали ще пият мента, дали ще пият джин, дали ще пият сладко вино. Те заложиха на вода и сладко вино, затова изобщо не ми се наложи да пазаруваме друг вид алкохол, което за мен си беше чисто улеснение, тъй като вкъщи няма кой да пие джин, менти и така нататък. За орисниците аз поръчах подаръчета и отделно това поръчах карти за орисване, които те трябваше да попълнят, и след като попълнят, химикалът, който беше подаръкът им и на който бях написала благодаря орисници, си остана за тях и мисля, че се получи доста оригинален и използваем подарък. В описание ще ви напиша всичко, от къде съм поръчала, от погачите до кетеринга, тортата, подаръчетата, картите, банера за погачета, абсолютно всичко. Може да видите в описанието на това видео. Сега ви оставям да погледнете как мина и нашата погача. Сега се стискам сама на себе си палци да стигна на време. 11:30 трябва да сме в църквата, за да може попа да прочете молитва на мен и на Борис. Важно също е, че не съм забравила питката. Да, хайде, че му чака баир. Ей, къде е църквата? Явно започвам с тренировките за крака от сега. Да знаете, от погачата на Борис съм започнала. Бащата завърнал се от поредния ангажимент. С болки в кръста и колеги. Минахме през църквата, Борито спа по време на очестената молитва. И сега вече остава следващата организация да украсим в залата, където ще бъде мини празненството и откъдето ще ви снимам също. Мале, мислех си, че не работи магазинчето до вкъщи и съм жадна. Отиваме! Боринко! Отиваме да украсявам с момичетата, които сме се разбрали да отидем по-рано. Звъняхме вече от кетеринга. Очаквам също така, като отидем, да ми докарат и тортата, мафините и бисквитките, така че до момента вървим по план.
Кажи здравейте в днешния влог. Здравейте в днешния влог. Ще видите богачата на Борис. Аз съм Габи, приятно ми е. Максимално скромничко ще запазим кутията, защото нищо не трябва да се разхищава. Майка с две деца. Това е. Трябва всичко да се пести, да се икономизва. Така е в България. С майка. Какво защо? Избрах да иска да видиш. Сега сложим още. Много видите, много нещо. Цървени българи. Хоризонтално ма снимаш. Хоризонтално ма снимай. Абе, къде? Пак се задава. Ами лед, в принцип, да занимим, обаче. И тя пак е тук. Дълга да седем от да. Да. Тук сме на скъпото, не да погача. С моите пилици, шури сме, малкия Борис, в Монако сме на скъпото. Да пътувам значения и всичко най-хубаво да отделим и добър човек и да се чуеш много мама и вече да им правиш на пилички. Ето, че значи ще пускаш. Бори поръсни, артистичен, сърцат и с благ характер. Айде сега посничи. Здравчък за околени предимно хора, да си много умен, с благ характер и всяка една мечта да я постигаш с лекота. Здраве, да расти лъча майка си и да им като баща си. Благодаря. И да станеш много талантлив и даровит. Айде, Бог, желай се да се смъги здрав, щастлив, много да и всичко, което да се сбъдне. Айде, Бог, да си много честна, самай да си много разделен пръст. И той си пей. Да. Така премина и нашия 40 ден от раждането на Борис. Надявам се това видео да ви е било полезно и да сте научили нещо ново. А ако знаете и вие някакво такова поверие за този ден, ще се радвам да споделите в коментарите. Ако това видео ви е харесало, то може да ме го покажете като дадете палче нагоре и ако не сте се абонирали за канала ми, то може да го направите след като приключи това видео. Радвам се, че отново бяхте тук и до скоро! Hey!